Интелигентен и икономичен Левски срещу Локомотив Пловдив. Вау, каква синя продукция! Аз толкова много се радвам и се наслаждавам на начинът, по който Левски играе и ръководи двубоите си. Това не бе най-атрактивният матч за неутралният зрител, но чисто като фен на Левски, това, което на мен ми направи адски голямо впечатление и ме изпълни с радост, е фактът, че Левски контролира двубоят от първата до последната минута. Нещо, което не бяхме свикнали да наблюдаваме от много дълго време насам. А защо? Защото това, на което бяхме свидетели, когато Хулио Веласки си изграждаше своят състав, е Левски да играе изключително добре през едното по време и през другото да не бъде чак толкова ефективен, но да допуска малко повече положения и да оставя контрола на топката върху опонента си. Този двубой Левски не даде никакъв шанс на Локомотив, защото тотално контролираше събитията в центъра на игрището с главен диригент Мехди Мубарик. За хората, които не са наясно, Мубарик няма да изпъква както го прави Сержиньо или както го прави Рейналдо, защото неговата роля е да внася спокойствие и да контролира темпото на игра. Видя се много от пътите, в които топката отиде в него, как той може да я разпредели спокойно в безопасна зона на игрището или да ускори нападението, като даде един разсичащ паст между линиите напред. Когато заиграха Сержиньо, Солай и Мубарик заедно, което бе за малко, ала се видя едно тики-така в центъра и беше просто страхотно. Сега предстои двубой с Кайрат, от който Левски задължително трябва да търси контрол над играта и попадение, и вярвам, че може да го направи, защото е способен и го може. Какви са вашите прогнози за реваншът с казахстанския шампион? Кажете вие.